страна? Ами, разбира се, това е моят роден град, независимо какъв е, че напоследък много не ми харесва, пак го обичам. Искате ли да промените нещо в града? Ами, да, искам да променя, но нещата, които искам да променя са прекалено много и ще ми трябват много средства. Например, ще ми кажете ли едно? Едно от първите неща, което няма да ми струва много пари и което може да стане много лесно е да накарам хората да се усмихнат. Може би за него ще ми трябват по-малко средства, а пък ще се получат по-позитивни резултати ще има като за начало. И когато научат да се усмихват и да се отнасят хората един към друг добре, смятам, че другите неща лека по лека, които са свързани с пари, ще се оправят много лесно един друг, когато си подадем ръка. Ще гласувате ли? Ами ще гласувам, но не съм решила за кого все още. Защо ще гласувате? Ами ще гласувам точно поради тази причина, поради която ми зададохте въпрос в началото. За да се променят нещата и за да бъдат по-усмихнати хората. Да.